И здравейте хора, аз съм Shadow123 BG и днеска снимаме на една игра на телефона. Казва се Mobile Legends. Тя е като League of Legends, само че на телефон и е доста забавна и сега ще изиграем един матч. Чакаме хората да джойнат. Видим кои ще искат, с кой тим ще съм. И такива, ето ни, Enter the Game. Това май е моя тим. Отляво, а отдясно е другия. Чакаме двама от нашите и един от нашите да джойне, така. Аз ще съм с този. Така. Я. О, това много яко е. Нищо, ние сме с този. И ще изчакаме сега този да даде тих, че ще е с този играч или с някой друг. И ще започваме. Дъп. И сега явно другите май трябва да се таковат. И да ни зареди играта. И ето едно и почваме. Така. Значи ето ни това, горния тим е нашия тим. Срещу тези отдолу ще играем, като гледам те са доста силни. Но както и да е, мен ми се е заредил 100%, така. Всички трябва да са на 100 и играта ще започне. 100. Само този не е на 100 тук от нашия тим до мене. И чакаме и на него да му зареди до 100. Ето минута. Ето, почваме. Тази атака ще се съживя първоначално. И ще им вляза от тук. Си вземем този рубин. Този идва с нас. Бързина. Не сме много бързи. И това е проблем. Но нищо. Просто тръгваме. Хайде! Бой! Убихме го, но той също уби нас. Нищо, ще се надяваме той от нашите да може да направи там някакво нещо. Тия от нашите още не са тръгнали, гати-гаднярите. Нуп, да се надявам да може да направим нещо. Ще пазя от тази страна този фланг. Ще се пробвам колкото се може по-добре да го пазя, защото ни атакуват от тук, както виждате. Чакайте. Кулата! Тя е много силна. И ни взима. Бати гадната кула. 4, 3, 1. Така, тръгваме. Те ни атакуват оттам, има двама, така че ще... един се съживи. И двамата се съживиха, ама те идват от тука. Така че аз ще пазя този фланг. Аре бе! Бихме ли го? Аре бе! Гадно нещо. 4, 3, 2, 1. И започваме. Като гледам оттама, пазиме. Стабилно пазиме. Но сега си връщаме териториите, тълпа че мина от сам. Да. Тук нашата кула е добра. Ще помогна на този.
Се занимавайте. Та кола ще ме прибие. Би! Бой! Езу! Би в колата! Тя бие по мене сега. Реджен. Се регеннем и ще се скрие до тогава в тревата. Войнищите дой. Гадост. Бягай, бягай, бягай. Не. Мъртъв съм. И докато се съживя, ще поговорим защо не качвам клипове на Minecraft Pocket Edition. Просто не ми остава време и след някой ще ме прекъсне или нещо ще се случи. Така че спокойно ще запиша клип и през тези седмици, които не съм качвал клип, играл съм в Minecraft Pocket Edition, развивал съм се. Но не съм стигнал баш чак толкова далече, но ще ви го покажа в другото клипче, което ще го заснема. Като ми стане време, но ще го заснема. Сега ще помогнем на този. Ойо! Той е по-бърз. Не. Не! Добре. Махай се, моля те, махай се. Не, рип. Рип. Може да снимам и на друга игра, само да видя да се изтегля някоя. Но ще си снимам, аз може да почна да снимам на тая игра, на една игра. Ще инсталирам и други игри, на които да качвам клипчета, да ви е забавно да ги гледате. И така, опитвам се колкото се може да ви е по-забавно да гледате тези клипчета. Да знаете, сега ще отидем да помогнем на нашия. Отдавна не съм я играл тази игра, но иначе съм я играл. Така. Шо не дойдеш сега, бе? Атакувайте кулата, бе. Така. Не. Не. Ако може да ме оставиш на мира. Моля. I'm rip. Просто той го мраза. Добре, очистихме тия кули там в средата, така че ще почнем да атакуваме там, за да помахаме хелта на централната кула и така да ги биеме по-бързо. И така. Тук отгоре ми отброява парите. Тук сега виждаме, че тия се бият. След 5 секунди ни съживява. Убиха този пирата от нашата. Така че за сега държиме в средата. Не. Тим да паза. Добре. Наш уби силен. Браво. Унищожи ги.
унищожавам ги, за да нашите войничета да могат да проникнат. Затова им помагам. И като гледам са ми махнали хилата. Аз ще отида с тях. Каквото стане. Пак рипнах. Тие са много силни, бе, и се движат в групичка. Са видяли, че нямат кула в средата и гледай са. Седат само в средата. Ама пирата им тука. Вижте. Той им взимал тука. Той им взимал тука. Пиратски кораб. Така. 3, 2, 1. Им да хелпа. Така. О, бихме още един. Абе, изнасяме ги за сега, бе. Изнасяме ги тия грозници. Искам да съм по-бърз. Ки... Не те искам тебе! Разкарай се! Казах! Как се спаси оня? Как се спаси? Добре, че му помогнаха. Сега съм го убил. Сега след обед около 2 и нещо, мисля 3 часа. След малко ще сядам да уча. И след това може да заснема клипчето на Майнкрафт или пък на някоя друга игра. Та ще видим. Те ни атакуват. Ще пазя там. Добре. Държиме фланг. Трябва да пазиме стабилно, защото тия са гадняри. Добре, тук го държиме. Вот хипнотизирах. Махаме му хелта. Убихме го. Ще се движа. Атака. То нашия се мъчи. Не му давай да живее. Така убихме един. Това е мега яко, то са е на наша страна. Хо-хо-хо. Охо, виждате какво се случва. Ама то ще умре. Гадостта умря. Това се получи батяката. Просто невероятно. Yes. Сега това пак ще го убиеме. Мисля. И пак ще стане на нашата и ще атакуваме кулата. И пука. Надявам се да не стане клипчето много дълго. Но, така. Сега ще им кажа да атакуваме там, ще им пусна такова за атака. Сега трима се движиме в една линия.
Те добре. Или направо ще ходим към това. Бой! Къде отидоха тия, бе? Ето ги. Бой! Ooh! Yes! Victory! Yes, бе! Дигнахме малко XP на 96 XP. Continue. Ето това е нашия тим. Бихме ги. Слаби. Back. И това мисля да е за клипа, хора. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, споделете го с приятели или пък го лайкнете и се абонирайте за мен. Аз бях Shadow123BG и до другия път.